Понякога любовта ни идва с думи. Понякога просто я виждаш в начина, по който те гледа или в начина, по който те докосва. Тези двамата, моя любим мъж и малкото бебе Чао-Чао, ми напомнят всеки ден, че любовта може да бъде тиха, истинска и безкрайна. 6 месеца пухкаво щастие, черна магия и голяма нежност. Моето сърце е точно тук, между тях двамата.